съм ти виждал от 100 години. Еми тогава вземи почерпена едно кафенце, примерно, чката е. Щом се рекал. Ай, кафето, бе. Дарватов нищо не направи с нощи. За кого го пуснаха му и аз? Ето къде сте били? Ние ви търсим от цели 2 часа. Ще пиете ли нещо или ще ходите, например? Не, искаме и да ви попитаме нещо. Еми тогава питайте. Тате и мен щъркилът ли ме е донесъл? Разбира се. И мен ли щъркилът ме е донесъл? И тебе, Банилото, щъркала да е донесъл. А откъде ме е донесъл щъркилът? От Африка ли? Да, щъркилките от топлите страни. За това ли те са шарени? Половината бели, половината черни. Точно за това. Виж колко са. Хайде сега отидете да играете. Само да ви попитаме още нещо. Понякога щъркелите объркват ли нещата? Не, никога не объркват нещата. Но ние видяхме в парка една бяла леличка, която имаше черно бебе. Ами може бебето да е почерняло. Гнездото на комина. Като е било на комина на гнездото на щърка, да бъде не са ли сети? Тате, през зимата щъркелите идват ли? Не, никога не идват през зимата, идват само през пролетта. Защо има бебета и през зимата? Може би преди това са стояли в зоологическата градина. Точно така. Виж колко как сетите веднага нашите деца. Много. Много. Тате, значи и баба е била в зоологическата градина. Баба ти. Какво общо има сега баба ти с зоологическата градина, за да ми обясни бързо? Какво? Нали ти всеки път я наричаш крокодил? Тате, значи и ти и мама сте били в зоологическата градина. Аз и майка ти. Какво ще правим в зоологическата градина? Искам да ме обясниш веднага, защото накрая ще получим от своите простоти и писна речи. Тате, виж сега, нали мама винаги те нарича хипопотам, когато ти я наричаш пуйка? Те са много късно. Взехте много на досадите. И зато и мисля, че е крайно време вече да сходите. Дай той веднага, аз се стъп въпрос, просто ме изнервихте. Тръгваме, но не сме доволни от отговорите. Чао! Утре пак ще ви попитаме нещо, но за сега чао! И да сме Чао! И кажи на майка се рано се кара сготви, защото... Кажа! Ох, опасни хълпета! Опасни, но много умни, бе. Умни ще са, на нас са се метнали. Микрофони. Микрофони.